Любомир Геджев. Опитен състезател е Геджев. Но наистина невероятна доминация на Росен Димитров на земя. Не позволява по никакъв начин на Любомир Геджев да се измъкне от тази неприятна ситуация. Вече цял рунд продължава тези става убийствен ляв главата на Геджев. Издържа го Любомир Геджев. Сега пък връща Геджев с едно ляво круше. Край на втория рунд. Изтощен излезе Любомир Геджев. А тук явно тази гума е някой друг. Хвърлил я някой от състезателите. Неприятна ситуация. Нещо, което не е спортсменско. Има го и това в спорта. Невероятно много хора около ринга искат да гледат отколкото се може по-близко тази битка. Два рунда, доминация на Росен Димитров на земя. Любомир Геджев е принуден да се защитава. Какво ли ще измисли опитният майстор на джиу-джитсото в третата част. Пробва на няколко пъти да заключи хитри хватки за отказване Любомир Геджев, докато беше в позиция гард, но Росен Димитров бързо се изплъзна. Остават още 5 минути. Здрав екшен. Много разумно действа Росен Димитров. Изобщо не прибързва. Изтече почивката. Пепи Стоичков и Румен Димитров. В ъгъла на Росен Димитров Христо Христов. В ъгъла на Любомир Геджев. Време е за последния рунд. Как ще започне тази част в предишните две? Росен Димитров търсеше сваляне на земя. Сега тежко коляно. За малко да вкара Любомир Геджев. Тежко хвърляне. Добра работа на Росен Димитров. Наистина със своите самбо и джудо умения Росен Димитров доминира в тази среща. А и на земя доста добре се представя. Много добре успява да владее ситуацията и сега нанася десни удари в тялото. Не спира да работи Росен Димитров. Много са тежки тези удари. Попада точно в ребрата на Любомир Геджев. Пропусна десния на Росен Димитров. Продължава с атаките Любомир Геджев. Росен Димитров не спира да атакува. Опита се Любомир Геджев да се изпълзне преди мъжко с една атака, но не успя. Ето сега едно ляво круше. Дясната ръка на Росен Димитров, може би за около 10-15 път попадна в тялото на Любомир Геджев в този трети рунд. Ситуацията се пренася на земя. Битката е подновена. Продължава Росен Димитров да атакува. Тежък десен лакът за малко да попадне в главата на Любомир Геджев. Последния матч той загуби именно от такава ситуация. Продължава да атакува Росен Димитров. Матчът върви много добре за него. Доминира от началото на тази среща. Много е трудно на Любомир Геджев да избяга от подобна ситуация. Страхотни качества показва Росен Димитров. А и неговата гидка вече започна да вика. Ъгъла на Любомир Геджев му дават съвети, но самия той казва, че няма как да ги изпълни. Ще трябва да рискува Любомир Геджев, защото матчът не върви никак добре за него. Прави опити Любомир Геджев да се изплъзне. Много му е трудно. Невероятна доминация на Росен Димитров на земя. Не спира да работи Росен Димитров със своите юмруци. Търси шанси. Брата на Росен Румен. Окоръжава Росен Геджев. Наистина е в много трудна ситуация. Не остава чак толкова много до края на тази среща. Натиска здраво Росен Димитров. Ще тръгне ли да търси победа по някакъв друг начин Росен Димитров? Наистина Любомир Геджев е страшно изтощен. Беше принуден почти 10-12 минути нон-стоп да се защитава. Атакува за пореден път с лявата ръка Росен Димитров. Опитва нещо атрактивно Любомир Геджев. Получи един тежък десен. Още удари в главата на Любомир Геджев. Тръгва да вдига Любомир Геджев. Ще успее ли? Последен шанс за Геджев. Направи подсечка и сега шанс за Любомир Геджев
в края на тази среща. Държи обаче главата Росен Димитров. Ще опита ли нещо като гилотина? Използва се Геджев и отново по-добра позиция за Росен Димитров. Агитката на Росен Димитров полудя Авежда на арена Спартак в Кърджали. Отново заваля. Публиката вика за Любо и за Росен. Има кръв по лицето на Любомир Геджев. Може би е сцепа на неговата дясна вежда. Няма как да се види. Червената течност започва да се размазва и по лицето на Росен Димитров. Атакува отново тялото Росен Димитров. Натиска много здраво Димитров. Любомир Геджев продължава да се защитава. Направи един опит да обърне развой на тази среща. Неуспешен. Още тежки удари в тялото на Любомир Геджев. Държи Любомир Геджев. Не остава кой знае колко време. Ще опита ли нещо Любомир Геджев? Защото до момента доминацията на Росен Димитров е тотална. Много тежки удари пое Любомир Геджев, особено в този трети рунд, но въпреки това се държи. Показва смелост и мъжество. Опитен ветеран е. Готов е да умре, но не и да се предаде. Росен Димитров наистина много сериозно доминира. Дори си позволя да се усмихне, защото времето до края е много малко. Ето го и финалния момент, край на тази среща. Победа за Росен Димитров, успех. Разбира се, трябва да чуем и официалното решение, но при подобна доминация надали някой съдия би дал нещо по-различно. Разочарование за Любомир Геджев, 31 годишния ветеран. Даде всичко от себе си, защити се страшно много. Между другото, не са много бойците в България, а и не само тук, които могат да изкарат цял матч. Срещу този човек, който сега е хвърлен 2-3 метра нагоре във въздуха от неговия брат Благой Иванов. И изобщо всички хора от клуба му. Сега ще бъдат обработени резултатите на съдиите. Подути са двете скули на Любомир Геджев. Благой Иванов поздравява Геджев. Джентълменски поздравления от двата щаба. Наистина Росен Димитров показа невероятна класа днес. Наложи се над голям майстор като Любомир Геджев. Двамата се прегръщат. Тренирали са неведнъж заедно. Сега ще чуваме и официалното решение на съдиите. Дами и господа, победител с 3-0 съдийски гласа е състезателят в синия ъгъл Росен Димитров. Той е двукратният шампион.